сега следва разговор с Иво Мирчев от Демократична България. Преди това да чуем как оценява приключилия политически цикъл лидера на ДПС Мустафа Карадея. В последните месеци сме свидетели на безподобно отношение към Конституцията и законите на страната. Нарушение на Конституцията от най-високо ниво – президент и Народно събрание. Президентът не просто си позволи да назначи за министър лице, което не отговаря на изискванията на Конституцията. Той безпардонно зачеркна законността. Няма такъв прецедент в най-новата ни история. Този президент, като се поставя над Конституцията, или се е самозабравил, или съзнателно прокарва идеята за президентска република. Иво Мирчев, Демократична България, здравейте. Здравейте. Изключително остра декларация към президента и към назначеното от него служебно правителство на Мустафа Карадея. Има ли нещо, с което сте съгласен, защото вие сте по-умерени по отношение на президента и за служебното правителство? Аз бих коментирал реакцията на ДПС. Те днес са много изнервени, защото това е старата преторианска гвардия на Гешев, ДПС. И днес това, което се случи с отнемането на бюрото на настоящата, вече бивша преторианска гвардия, изключително много изнерви колегите от ДПС и предполагам, че това е причината за подобен тип декларация, защото за първи път се случва това от доста години главният прокурор да му бъде отнето нещо. Смятате, че това е просто реакция на... Изключително нервни бяха днес колегите в Народното събрание, трябва да ви кажа. Видяха едно интересно мнозинство, което е готово да работи за съдебна реформа и това видимо ги притесни. Колко да е готово, като не видяхме нищо от съдебната реформа. Това, извинете, вероятно е важно, но не е никаква видяхме реформа. Видяхме първата малка стъпка. Да, разбира се, за един месец видяхме първата малка стъпка и на първо четене закон за съдебната власт, закриването на спецпрокуратурата и спецсъда. Което... Ето да добуташ нещо до първо четене, ако не искаш да мине на второ четене, е много лесна технология. В рамките на един месец, както има комисии, без въобще да говорим за някакво постижение, това е все пак някакъв резултат, между другото, в изключително отровна атмосфера в Народното събрание. Ето това ще да ви попитам, защо е отровна атмосферата в Народното събрание и това е усещането защото ни, има... на нас като зрители. Защото има най-различни гравитационни сили, които опитват да направят всичко възможно, да не се случват тези приятни иначе неща, като съдебна реформа, например, и ограничаване властта на главния прокурор, замяната на главния прокурор, конституционните промени. И вече има видимо притеснение, да не кажа страх в колегите от ДПС. И от ГЕРБ, между другото, днес те не гласуваха, бяха в зала, не гласуваха и това беше изключително показателно за това, кой всъщност защитава господин Гешев, който има навика да си говори с пиара на Бойко. Добре, това са си лични разговори. Хората могат пък... Оставете хората да си говорят. Всъщност, не може пък да сте такива папараци, човек да не може да си напише един СМС. Ами не са лични разговори, защото ние знаем позицията на господин Гешев, че при него разделение на властите не трябва да има. Но всъщност нещата стоят по обратния начин. Разделение на власти трябва да има. И когато главният прокурор в правна комисия си говори с пиар Севи Бойко, т.е. пиара на Бойко Борисов, за това как да бавят максимално времето, кой депутат от ГЕРБ да... Между другото, те правят също и в пленарна зала. Излизат депутати от ГЕРБ, единствената цел на които е просто да бавят времето. Взимат безумни процедури, водят се някакви дебати, които нямат абсолютно никакъв смисъл към това, което обсъждаме и бавят парламентарното време само и само да не бъде пред конкретен закон. Днес, между другото, започнаха в този стил и се отказаха в момента, в който видяха, че има мнозинство в Народното събрание, което е твърдо решено днес да приеме закона за преместването на бюрото. Млъкнаха ли? Ми млъкнаха. И се господин пак... Хамид дори излезе и каза мъквам. Добре, и после ще си го кажа. Да, всеки има право да говори, нали сме демократична страна. На никой не може да му бъде забранено. Хубаво, отнехте го това бюро за защита на свидетелите. Отвъд това какво свърши този парламент? Отвъд това. За времето, в бюджет актуализиран и едно бюро отнето за свидетелите на главния прокурор. И не можеш ли повече? Забавени са комисии, господин Мирчев. Извинявайте, аз го казах няколко пъти, но не може един парламент да се занимава да изслушва едни министри дни и седмици наред, без да си е направил комисиите, без да си е разгледал законите.
Точно така и в това отношение парламента въобще не се представи на ниво. Се надяваме, че следващия ще бъде по-добър. Но приемането на бюджета, актуализацията на бюджета беше, трябва да ви кажа, премина в доста конструктивен ход. Има пари вече за пенсионерите, има пари за бизнеса. В това отношение, мисля, свършихме добра работа. Въобще никой от нас не е доволен от работа на парламента, от късното образуване на комисиите и от начина на работа на самите комисии. Това нарочно ли беше? Аз наистина подозирах, че или нямате никакви законопроекти, или сте се разбрали нищо да не работите. Кажете ми, каква е технологията на неработенето? Това зависи основно от председателя и от водещата парламентарна сила. Законопроект има колкото искате. В предния парламент повечето партии внесоха около 30 законопроекта. И в момента, в който имаше комисии, те започнаха да влизат в комисии. Другия въпрос е защо комисиите, например, бяха образувани толкова късно. И това е въпроса. Те основните дискусии обаче бяха за управление. Вие бяхте там, кажете ми. Какво се случи? Разкажете ми отвътре. Това е въпрос към председателя на Народното събрание, не към мене. Истината е, че в началото основните разговори бяха в посока формиране на управление обаче. Формиране на управление, казвате. Добре. И в това защо не се случи това прословото правителство, което всички се надяваха, че поне в този парламент ще се случи? Днес разбрах, Тошко Йорданов е казал, виновен за това е Христо Иванов, вашия лидер. Да, всъщност Христо Иванов е виновен за всичко, на всички. ДПС излязоха, казаха, че отново Христо Иванов е виновен. Всъщност, това, което Има такъв народ направи, и ние сме го казвали много пъти, без да обиждаме който и да е, без да бъдем арогантни, беше изваден един списък с имена и беше казано, гласувайте сега тук. Без никой да обърне внимание, че от личността на премиера, например. Че става дума за човек, който е менеджер продажби в една микрофирма с 9 души персонал. Без ясни позиции на този човек във времето, политически, обществени, ние не го познаваме този човек. Той беше избран в 3,5. Преди това беше Петър Илиев. Сутринта не беше представен Петър Илиев. В момента, в който се видя, че този човек има обвинение за плагиатство срещу него, бързо в 3,5 беше сменен с Пламен Николов. И в 5 часа взе мандата при президента. Така не се прави. В Германия преговаряха месеци за коалиции. И нещо много важно. От тук нататък, аз мисля, че колегите от Има такъв народ вече осъзнаха този проблем. Не може да изкараме един лист с приоритети, някой да се подпише отдолу и да кажем, ето това ще е и по това ще работим. Не. Трябва да има коалиционно споразумение, въпреки че думата коалиция в България много отдавна е мръсна. Но трябва да разберем, че трябва да има ясно споразумение с много ясни приоритети и подписи на лидерите. А не просто един хвърчащ лист с някои обобщения от програмата на една от партиите. Така става и от тук нататък ние нямаме вече право на грешки и след следващите избори трябва да вървим в тази посока. Така говорихте и в предния парламент. Аз затова съм доста песимистично настроена. Но вие специално Демократична България не изпитвате ли някакво, как да кажа, стрес, притеснение от бъдещата партия, която един ваш учредител Кирил Петков и ваш съмишленик доскоро ще направи. Кирил Петков и Асен Василев са несъмишленици в момента. А като са ви съмишленици, защо правят партия? Ако аз съм съмишленик с вас, аз ще дойда при вас. Дайте да видим да си обявят проекта и да видим какво са решили да правят. Има ли логика в това, което казвам? Ако аз съм ви съмишленик, ще дойдеш, ще запиша в Демократична България, а няма да правя нещо, което е ала Демократична България. Той е учредител на Да България. Знам, че е учредител Кирил След Петков това, на Да България. Кирил, да. Той започна един много интересен бизнес и предпочете да... Знам, без скандал се случи просто. Точно така. Помня. Забележете нещо много важно, между другото. В момента, в който Кирил стана икономически министър, първото, което изкара като проблем, беше Българската банка за развитие. Това, което, между другото, в това студио преди година и половина, същите тези числа, същите тези хора, това, че Певски, Вълка и всички останали имате кредитни експозиции, ние с вас двамата, тук в това студио, аз бях дал документи, го изкарахме. Кирил направи вече като министър това, по което ние работим от години. Това е съмишленик. Какво друго да е съмишленик? Ние работим заедно по едни и същи теми, преследваме едни и същи резултати, имаме изключително сходни виждания. Ако те решат да правят различен проект, това ще бъде интересно. И аз виждам само партньорство в това, не е някаква конкуренция и не е задължително нещо, което на нас да ни пречи или да ни притеснява.
Вероятно е така. Аз не съм участвал в партийно строителство, не разбирам от партиен живот, но наистина ли не смятате... Какво е да правите партийно строителство? Какво е да правя прави? Излизате в кампания, госпожо Ризова, и искате доверието на хората. Изправяте се с лице срещу тях и казвате, аз искам да ви представлявам, доверете ми се, имам куража да променя страната си. Доверете ми се и гласувайте за мен. Това е партийното строителство. Хората или ви се доверяват, тези, които трябва да упражнят вота, или казват, не, не, той е човек, на чието доверие не мога да дам, или пък вече са го виждали във властта и са разбрали, че така, практиките му не са от най... Въпросът е друг. Ако този бъдещ, евентуален проект вземе гласовете или част от гласовете на Демократична България, това би ли било провал за вас? Разочарование, партийно разочарование. Не мога да коментирам нещо подобно, преди да видим конкретната заявка, която ще бъде на Кирил и на Асен. Наистина е изключително спекулативно. Демократична България. Преди година и половина в това студио въпроса беше, вие ще влезете ли в парламента? Помните ли го това? Това беше въпроса. В момента социологията показва... Той си беше до миналите избори много актуален, господин Мирчев. Може да сте права. Само, че Демократична България надгражда бавно във времето. Това е коалиция от 2018 година. Съгласете се, че сме изключително последователни и принципни. Големия въпрос към нас март месец беше, ама нали няма се коалирате с ГЕРБ, както направиха реформаторите и после направите един трик. И ние казахме не. Всичко, което обещаваме в кампанията, ние ще го изпълним и ще бъдем изключително принципни. Това не се случва. Вие обещахте да издигнете кандидатура за президент, сега ще видим дали ще се случи. Това не се случва често в българската политика. На следващите избори през юли месец отново ни питаха дали няма да се коалираме с ГЕРБ. Отново казахме, че всичко, което сме обещали на хората, чието доверие искаме, ние ще го изпълним. Сега е същата ситуацията. Така че Демократична България във времето показва принципност и най-вероятно заради това все повече хора ни се доверяват. Благодаря за този разговор.